не трябва да знае, че имам хора в багажника, защото сме на границата. Шегувам се, не сме на границата. В момента сме в квартала ми и сега тръгваме за морето, отново Волгово от морето. Да, сме на границата с някакво време, ще имам отново в Гърция, нашето море е мръсно и пържолите са по 7000. Ае! Малко е тъмно обаче да се. Защо е светло? Е така. Че кенсър според мен. Ми кенсър е, по-добре. Искам да е канцероген. По-добре изглежда колкото така. Аз и приятелката ми Руми сме на море заедно с Любето, който сега ще трябва да взем, но това не е всичко, защото останалите наши приятели, много гадна дума между другото, шегува се, нашите приятели, естествено, исках да си сбазикам, ще иначе малко сколко просто кажа приятели, без да... И ми кажи много хомо преди това. Много хомо, казвам много хомо преди да кажа думата, приятели. Та, много хомо, нашите приятели вече са на морето и ни чакат там. Ние изкачваме само за няколко дни. И между другото, защо не съм с моите кола, може би се питате. И що караме ръчка? Бате, защо не като цяло? Караме си ръчка, бате, защото можеме. И защото когато си с Infiniti G35, трябва да чакаш поне две седмици да ти дойдат часите от намайна си райна, дето си вика. Така че днес сме с не моята кола, което е супер между другото. Може би се питате къде точно в Гърция отивате, пак ли в Кавала? Не, братле, ти си Кавала, не отиваме в Кавала. Отиваме в Неа Перамос, което е близо до Кавала, и в Неа Ираклица, там ще движиме през тази почивка. Нямам търпение да стигна, между другото съм спал 2 часа, много опасно, не карайте когато сте спали 2 часа. Буквално карам от нас до Любето, от разстоянието е 500 метра и след това му давам на него да кара, просто не съм аз шофьора. А, ето го и Любето, сними го. Сними го. Къде е Любето? Ето го Любето. Ето. Поне виждаме кой се отоплява в момента, вече не виждаме. План Б, малки проблеми имаме, ще трябва да се върнем, ще оставя колата, ще вземем Infiniti-то и чак тогава ще тръгнем. Покажи им хората. Да, светна ни чека, буквално светна ни чека. Колата изгасна от движение, което добре ще се случи на 5 минути от София. И да, и сега ще се върнем, ще вземем Infiniti-то, което също не е перфектно, но поне повече му имам доверие, така че газ. Километрични опашки на границата с Гърция, дами и господа, направо не може да се мине, не мога да повярвам. Тези километрични опашки в 10:30 сутринта просто ме унищожават, не знам как ще издържим. 10 без 20, добре, извинявам се. Километрични опашки, бате! Мирахме границата и както видяхте имаше страшно много хора. Цели 15 минути чакахме на границата, което според мен е наистина недопустимо. Сега ще шегата на страна, пичове. В началото на видеото споменах, нали, че някой е на нашето море. И се избазиках заради мръсната вода и заради скъпите паржоли. Това с пържолите очевидно е на базик, нали? Надявам се да сте го разбрали, да не сте се издразнили. Аз също съм ценител на хубавото месо, знам, че има скъпи пържоли. Конкретно за тази ситуация на морето, това, което е станало с оня печет, поръчва пържолите са го... Колко пари са му взели? Знае ли? Колко пари са му взели? 650 лева. За една пържола 650 лева? Не, за кило и половина, т.е. за 3 пържоли. 3 пържоли са 600... 3 пържоли по... аре да са 400 грама, даре кило и 200 лева. Да. По принцип факт е, че хубавата пържола извън България струва много повече от това. Wagyu beef, там японски някакви работи, толкова струва. Истината е, че не отиваме в Гърция, защото са много скъпи пържолите. Друга е причината. Не е и това, че сиртакито и узото, да. Това е една от главните причини. Това са хубавите причини. Но така, причините, от които искам да се оплаша от нашето Черноморие, са самият туризъм. Това, че всичко е... гостоприемството, брат. Точно така. Не е гостоприемно. Всичко е частно, всичко е превзето, всичко е мутренско. Я, тук пожарните идват. Колко пожарни, бе? Какво става, бе? Майко, мила. Става? Поне 10 пожарни. Това не ми харесва, че ние тук нямаме
как кажем, култура, няма уважение към храната. На повечето места по нашето Черноморие храната не е много яка. На морето, където трябва да има прясна риба, на много от местата има замразена риба. Замразено пилешко, което седи от месеци. Просто хората нямат уважение към храната и това не ми харесва. А миналата година, като ходяхме в Гърция, абсолютно на всяко едно място, хората първо бяха супер гостоприемни, цените не бяха чак толкова скъпи, имайки предвид, нали, че те са в евро, би трябвало да е много по-скъпо при тях, но реално цените бяха, може би по-евтин някои неща бяха при тях, отколкото на нашето Черноморие. И това, което най-много ми хареса, е, че отивам на плажа и не ми взимат 30 лева за един чадър. Е, това най-много ми хареса. Отивам на плажа, питам ги хората, аз даже се изненадах, аз просто съм свикнал тук, отивам да си взема чадъри, те ми вземат 30 лева, после ми вземат още 30 лева за едно пиене, после ми вземат още 20 лева за едно ядене и накрая съм дал 100 лева. Е така за нищо. Това, което ми хареса, е, че отиваме на плажа миналата година, питам ги пичовете, бе, колко пари да дадем за чадър? Не, бе, нищо, просто си поръчате нещо за пиене. Поръчахме си нещо за пиене, донесаха ни даже хората грозденце да ни почерпат. Седнахме си с масичка, супер готини чадъри. Затова отиваме в Гърция. По-гостоприемно е и е по-спокойно. Отивам на почивка, за да си почина, а не някой да ме гледа на кръв и да ме натоварва. Еми, пичове, пристигнахме в нашата квартира и може би се досещате какво следва сега. Сега следва рум-тур на квартирата, една от любимите ми неща, като отиваме на море. Много се кефа на някакви готини интериорчета и този път апартамента, който сме резервирали, наистина е уникален, с прекрасна гледка, между другото. Не знам дали се вижда в момента, би трябвало да се вижда, с уникална гледка към морето. И да, дайте да влизаме вътре да ви го покажа. Ето, тук се влиза в апартаментчето. То всъщност е мезонет. Една баня и туалетна тук има. Ето ме и мене, между другото за доста голям размер. Кухничка, нещо, което на мен е много важно, защото винаги като ходим някъде се кефя да си готвя с локална храна и бих си взел нещо гръцко, за да си изготвим тук, си направим салатка, си вкусим хубаво пирешко месо с риганче, да използваме зехтин, абе си го направим как си трябва. И това тук е холчето, което също е много готино. С трапезарика и реално започнах влога на тази тераса с много яка гледка към морето, много ми хареса това. Долу също има още една тераса, която жената, която държи мястото, ни каза, че можем да използваме. Шефката също каза, че ни е подготвила тук и някакви неща за добре дошли. Едното е водичка, студена водичка, вода. Това ще го оцениме много добре. И тук би трябвало да има нещо. О, сладолетчета! Найс! Охладиме, лече ни е заредила. Дайте сега да слезем надолу, за да ви покажем останалата част. Добре, тези стълбички са тесни. За малко се претрепам. Така, тук има място за гримиране. Буквално тук, що се настанихме. И вече всичко е в женски, не само женски неща, ами мъжки неща са. Та. Надявам се да ги оправя по-нататък. Това е оправянето им. Това е оправянето им. Добре, ари си седа тук, голяма работа. Няма кой да ги гледа, освен хората от YouTube, които че ни нахранят. Така, имаме две спални тук, въпреки че сме само двама човека, аз и приятелката ми. Любенцето ще спи при другите ни приятелчета. Да, пуснали сме вентилатора тук да го пробваме, даже мога да го изключа да нахарчи ток. Зало до лецевика. И тук също има още една баня и туалетна, между другото. И тази по-малка, ама пак, ако нещо вечерта ми даде зор, да не се налага да се качвам по тия стълби. И още една стая, която по принцип би побрала още двама човека. Ето, тук имаме също някаква къса гледка, примерно. Но да. Може би сега някой ще ме пита, добре, защо сте резервирали апартамент, който има още една стая, няма никой да спи в него. Бате, що не, защото дори не излезна чак толкова скъпо за това. Няма прозорци в тази стая, това исках да кажа рано. Има едно прозорче тук, което е към стълбището. И вратата ще си държим отворена, примерно, да я знам. Но да, много готино, че имаме вентилаторче тук. Горе има климатик, който най-вероятно ще свърши работа за цялото апартамент, че надявам се. Тук е доста хладно, между другото. И сега остава малко да си починем и да се оправяме за плащче. Вече ми дойде енергията, като дойдохме тук и е наистина супер уникално. И може би в момента се чуете как този кадър се случва. Как в момента се разхождам съвсем спокойно. Какво става там долу, бе?
Може би в момента се чуете как така камерата ме следва абсолютно навсякъде в помещението, което е много яко, не е яко, че има много ехо в помещението. Използвам Osmo Mobile 6, нещо, което ми подариха приятелите ми за рождения ми ден. Страшно благодарен съм им. И благодарение на този подарък сега ще има влогове и ще бъдат много години и различни от това, което до сега сте гледали. Вижте, е тук съм. Веднага ме преследва. На плажа сме и е супер жега, бате. 30 днешо градуса. Супер големата жега. Но сега ще скачаме, цъкаме волейболче. Ще бъде топец. За съжаление обаче, на това море съм си взел само единствено iPhone. Не съм си взел никаква камера за екстремно снимане, никаква нормална дигитална камера. Реших този път само единствено с iPhone, за да видим как ще изглежда. Така че напишете долу в коментарите дали ви кефи как изглежда, бате. С iPhone 14 Pro CC.